здравейте! Ние сме на Уикенд на идеите на Ти Иноватор. Тук сме с отбора Спокойствие в чаша. Какво за вас е Ти Иноватор? Ти Иноватор е група, в която като за начало се запознаваме с нови хора и ставаме по-социални, според мен. Група, в която се отваряме за нашите идеи. Нещо позитивно, което ни носи доста плюсове в живота за нататък. По каква идея работите? Нашата идея е, както казахме, Спокойствие в чаша. Това представлява заведение, в което хората ще могат да се учат на психическо и физическо здраве. Ще продаваме вкусни шейкове и различни напитки и ще имаме така наречената ни изповедалня, в която хората ще могат да споделят неща, които ги мъчат или просто искат да споделят на някого, за да получат нужната подкрепа и така да се научим да сме по-социални и да споделяме каквото искаме другите да знаят за нас или просто е така, за да се успокоим и да ни тежи. Как всъщност се вдъхновихте да направите този проект? Искахме проекта да е на тема менталното здраве на хората. Просто ни хрумна. Как Ти Иноватор ти помага в живота? Ти Иноватор ми помага да съм по-социален, да имам по-добри идеи, да мога да създада нов свят, който да генерация след мене да се горди с. Добре, благодаря ви. Помахайте за чао!